Какво става, хора, васката в UK? Тук е Аладин също. Джарето. Това влогче. Сега, чайте само да ви покажа какво правиме. Тук сме. Павкаме си, момчето играе Уно. Павкаме наргиленце. Това влогче е специално за моите фенове от Германия. Поздравявам ги. Кои са феновете, не мога да разкривам сега тук пред камера, защото тук пак се опитват да ми уронват авторитета, да ми чупят самочувствието, но няма значение. Аз съм свикнал, защото ние ютубърите сме доста странна порода. И ето, пак се кикоти. Пак се, ето и този ютубър съм бил. 18 последователя, още малко и стигаме 1000. Така че искам да лайквате, да сабскрайбвате за канала. Аз още съм в UK, затова и канала е Васката в UK. Скоро ще отидем в България, ще има какво става, хора, Васката от БГ. Опа, падна Маркуча. Опа! Знаете. Добре, благодаря ви, че гледахте. Subscribe и лайк и share. Чао!